най-щастливите връзки има момент на счупване. Но когато всичко отшуми, заличете за секунди следите от лошия спомен и продължете напред. Каноконлит. Търсете български оригинал за лепене на всякакви счупвания. Фирма Специални полимери има вече 40 годишна история. Фирмата е създадена през 1974 година. През 1975 година започва редовното производство на така наречените секундни лепила. Тогава хит беше така нареченото медицинско лепило Каноконлит Б, което ние продължаваме да произвеждаме и сега. На базата на цялнокрилатните лепила ние създадахме една широка гама секундни лепила. Благодарение на нашия дългогодишен опит, когато ние бяхме създадени през 1974 година, ние бяхме тогава създадени като научен институт. И дълго време бяхме с академичен статут и сме с строго изграден научен подход при разработването на новите продукти. Затова ние сме в състояние и в момента да задоволим всякакви изисквания на нашите клиенти, защото нашите колеги, които работят във фирмата, са с много голям опит, с много голям научен опит и съответно и научният подход при създаването на нови продукти е винаги водещо начало. Затова сме в състояние и задоволяваме изискванията на всички наши клиенти, които трябва да подчертаем, че са много разнообразни. Ние създаваме лепила, както с ниска скорост на залепване, така и с висока скорост, така и еластични, така и гъвкави и така нататък. Ние и в момента даваме по телефона непрекъснато консултации, как да се подходи при залепването на някакъв материал и така нататък. Гамата на секундните лепила, т.е. цялнокрилатните лепила, наречени Каноконлит, е много широка. За наша жалост трябва да кажем, че ние в това отношение намираме много голяма конкуренция, нелоялна, от гледна точка на това, че нашето наименование е Каноконлит, което искам категорично да подчертая, че се е наше производствена листа, наше производство, ние поддържаме марката, се използва изключително широко и произволно от всички търговски организации и търговци на дребно. Лепилата Каноконлит са наше производство, българско, и се наричат Каноконлит само тези, които ние произвеждаме. Наред с това, ние произвеждаме, разбира се, и други лепила, които не са цялнокрилатни секундни, но с приложение в техниката. Ние увеличихме гамата на така наречените анаеробни лепила, които също произвеждаме отдавна, също с наименование Каноконлит, но анаеробни лепила, и се използват предимно в техниката за законтрене, за уплътняващи състави и така нататък. Наред с това, ние произвеждаме и доста широка гама двукомпонентни лепила, наречени Канопокс. Те са на базата на епоксидни смоли и там гамата ни е също доста голяма. Ние произвеждаме епоксидни лепила с различно съотношение на смесване, но според мен и моите колеги най-подходящо е смесване 1:1, което ние напоследък силно лансираме. Това дава възможност на потребител много лесно да се дозира, да се направи такава смес, каквато му е необходима, защото тия лепила практически са с неограничен срок на годност и те могат да се използват много дълго време. Независимо даже от тяхните условия на съхранение. Те не са толкова капризни. Други лепила, които също налагаме, това са водоразредимите лепила, наречени Каноконлит C201 и Каноконлит C301, които 201 обикновено го препоръчваме за залепване на хартии, картон и кожени изделия, докато C301 определено го препоръчваме за залепване на дървени материали, мебели, лампери и дограми и така нататък. Подходящо е много за залепване на такива изделия, които ще се експлоатират на външни условия, защото лепилото има много висока атмосфера и водоустойчивост и изключително високи якостни качества. Като общо трябва да подчертая, че
Нашата фирма държи изключително много на качеството на продукцията и ние се стремим да пускаме само много качествена продукция. Трябва да подчертаем, че ние сме отдавна сертифицирани по системата ISO, още от 2005 година сме сертифицирани. В момента имаме подновен сертификат 9001-2008 и поддържаме, всяка година минаваме съответния необходим одит. Ние много често имаме запитване, включително и от чужбина, където сме изпращали мостри. Трябва да с гордост да заявя, че отзивите след това са много добри, оценяват много високо нашите лепила и ги одобряват като показатели. Разбира се, те самите искат да им предложим лепила на много ниска цена, което практически е невъзможно. Така че доброто качество, бих казал, че също се борим и с налагане на пазара и с едни много прилични цени. Ние гледаме да не сме максималисти, за да увеличаваме оборота и да се налагаме повече на пазара. Бих искал всички да знаят, че лепилата Каноколит са само производство на специални полимери и само те се наричат лепила Каноколит. Каноколит. Секундни, конструкционни, водоразредими лепила за домакинството и промишлеността. Многообразие от продукти за различни материали и приложения. Иновативни и модерни са добре познатите ви лепила Каноколит. А сега е Каноколит Еластик за гъвкавост при лепенето. Каноколит – българските лепила.